GSM за мен представя ексклузивно за българския пазар моделът на Alcatel One Touch 990. Телефонът е с доста приятен дизайн, изработен от качествени материали и с набор от функции, който представя, ще ви изненада, тъй като той е позициониран в средния или по-скоро ниския ценови клас смартфони. Устройството е оборудвано с 3,5-инчов дисплей с много висока резолюция. На гърба е позиционирана 5 мегапикселова камера, като съответно в предната част над дисплея има и втора, която се използва за видеотелефония. Операционната система, под която работи смартфонът, е Android Gingerbread. А устройството се захранва от мощна 1300 мАч литиево-ионна батерия. Alcatel One Touch 990 е с 600 МГц процесор и паметта му може да бъде разширявана с допълнителна слот карта microSD до 32 ГБ. В менюто на телефона може да откриете всички необходими приложения и социални мрежи, за да може това устройство да бъде най-добрият ви помощник. Телефонът се предлага на българския пазар с меню на български език и 2-годишна официална гаранция от Alcatel. Другите екстри са GPS навигация от Google Maps, прекрасен MP3 плеер, mail клиент, компас, акселерометър, Wi-Fi hotspot за шерване на мобилен интернет и разбира се Android Market за изтегляне на множество приложения. Може да намерите устройството ексклузивно за българския пазар в gsmzamen.com.